Днес децата със специални нужди и техните родители участваха в детско парти, организирано от общината специално за тях, по повод откриването на новия център за социална рехабилитация и интеграция. Новата социална придобивка ще предоставя необходимата информация, обучение и рехабилитационни услуги на деца и младежи от 3 до 18 годишна възраст от всички селища на общината. Центърът разполага със специално оборудвани зали, където екип от рехабилитатори, кинезитерапевти, социални работници, логопеди и психолози ще работи с децата с увреждания за развиване на потенциала им и за подобряване качеството им на живот. Всички хора са свободни и равни и такива трябва да са и хората със специални нужди, каза в приветствената си реч директорката на центъра госпожа Дима Георгиева. Основната мисия на центъра е да интегрира децата в обществото и да промени нагласата спрямо тях. На тържеството присъстваха и чуждестранни гости, дошли за състоялата се по-рано работна среща с екипа на общинска администрация. Консулът на скандинавските страни за българското Черноморие господин Константин Дараданов отправи поздравления от името на своите колеги от дипломатическите среди. След тържествения водосвет, отслужен от отец Петър, кметът на община Несебър господин Николай Димитров преряза лентата и обяви Центърът за социална рехабилитация и интеграция за официално открит.